Ние сме най-голямата структура в България, специализирана в проектирането, строителството, доставката и монтажа на енергийни съоръжения и пълен инженеринг на проекти в енергетиката, инженерната инфраструктура, промишленото строителство, минната и газово-нефтената промишленост. Енергоремонт Холдинг. Енергоремонт Холдинг е фокусирал своята дейност в 4 основни оси: енергетика, газ, петрол и транспортна инфраструктура. В рамките на дейностите, които извършваме по тези основни оси, могат да се разграничат няколко основни направления: ремонтно-възстановителни дейности, модернизация и рехабилитация на съоръжения, изпълнение на комплексни договори или така наречените EPC контракти. Историята на енергоремонт е историята на българската енергетика. Кръмбратко се казвам, работя в Държавно стопанско обединение Енергоремонт като заместник генерален директор и заместник-председател. С създаването на дружеството през далечната 1969 година се поставят основите на централизираното ремонтно обслужване на енергийната система на България. Обединението извършваше ремонти не само на енергетиката, извършваше ремонти в химическата, циментовата промишленост и металургията. С изграждането на атомните енергийни мощности енергоремонт изпълняваше всички аварийни, текущи и основни ремонти на атомната централа, включително за блоковете 440 мегавата и 1000 мегавата двата блока. Особо съм радостен и удовлетворен от развитието на енергоремонт холдинг, от ръководството на холдинга, от стратегията, която има в развитието и от успехите, които успява последните години да постигне. За 50 години енергоремонт от предприятие с основна дейност обслужване и ремонт на електрооборудване се разрасна до глобален доставчик, работещ на три континента, на интегрирани системи и изпълнение на комплексни проекти в направленията газ, петрол и енергетика. Потенциалът ни на практика е неизчерпаем. Разполагаме с затворен цикъл от услуги – проектиране, консултиране, производство, доставка, монтаж и пускане в експлоатация на всички видове енергийни или производствени обекти. Във въглищните топлоелектрически централи енергоремонт извършва машинна и електроподръжка на оборудването на централата. Обхватът на дейностите включва ремонт на електродвигатели, както и доставката на топлообменници, нагревни повърхности и резервни части за котли. Дейностите по обслужването на Топлофикация София и ТЕЦ София включват регулярни строително-монтажни работи на обекти на Топлофикация София, периодична подмяна на участъци от топлопреносната мрежа, реконструкция на топлопроводи, изкупни и демонтажни работи, ремонтно-възстановителни работи в топлофикационни камери и абонатни станции, както и проби, изпитания и въвеждане в експлоатация на обекти. Енергоремонт Холдинг е изпълнител на един от интересните и важни проекти, свързани с екологията в България. Изграждането на сероочистваща инсталация на блокове 5 и 6 в ТЕЦ Марица изток 2. Последната от този род в България, която маркира края на един дълъг процес, свързан с привеждане на енергопроизводствените мощности в басейна на Марица изток в съответствие с европейските стандарти.
Насочен към подобряване на екологичните условия с цел намаляване на отделения във въздуха прах при транспортиране е и изградения от Енергоремонт Холдинг тръбен лентов транспортьор в ТЕЦ А и С Марица Исток 1. В мини Марица Исток ЕАД Енергоремонт проектира, изгражда и въвежда в експлоатация пробовземащи системи, като дейностите включват производство, доставка и монтаж на метални конструкции за сградните тела на пробовземащата система, както и производство, доставка, монтаж и пускане в експлоатация на основно технологично и електротехническо оборудване. Енергоремонт изпълнява и проект за ремонт на тежкото оборудване в Мини Марица Исток. Мини Марица Исток на практика осигуряват доставките на въглища за производство на 40% от електроенергията в България. Дейностите на холдинга включват ремонт на багери и гуменолентов транспортьор, а успешната им реализация гарантира доставки и запаси от въглища за централите от целия енергиен комплекс Марица Исток. Един от основните фокуси през последните години в дейността на Енергоремонт Холдинг е дейността ни в атомната централа Козлодуй, разделена на две главни направления. Работа по функциониращите блокове 5 и 6, свързана с плановете годишни ремонти, както и с мероприятията относно привеждане в действие на мерките по удължаване на техният живот. От друга страна, дейностите по, ще използвам приелия гражданственост международен термин decommissioning, т.е. извеждане от експлоатация на затворените вече блокове от 1 до 4. Енергоремонт Холдинг изпълнява проекти за нефтената рафинерия на Лукойл в Бургас от 2016 година насам. При първия съвместен проект компанията взема участие в модернизацията на резервуарен парк на пристанище Росенец. Следващите проекти са свързани с проектиране, доставка и строителство на нова пещ и котел-утилизатор в инсталация, както и с реконструкцията и ремонта на съществуващата тръбопроводна инфраструктура и оборудване, което от своя страна ще даде възможност за по-високи скорости за претоварване на нефтопродукти на пристанищен терминал Росенец. Едно от направленията за развитие на Енергоремонт Холдинг, за което вложихме целенасочени, дългосрочни и съзнателни усилия, е развитието на транспортната инфраструктура. Ние за по-малко от 5 години успяхме да вземем сериозен дял от дейностите, извършващи в тази област, основно национална компания Железопътна инфраструктура и Метрополитен София. Разбира се, и в двете направления, в които работим Метрополитен и Железен път, ние съсредоточаваме нашата дейност в това, което ни е познато и пренасяме нашия опит от съществуващата ни практика, т.е. енергетичните съоръжения, свързани с функционирането на тази транспортна инфраструктура. Тази наша дейност се изразява в изграждането вече на повече от 5 тягови подстанции в рамките на Национална компания Железопътна инфраструктура, на изграждане на контактна мрежа и SCADA система за управление на силовата енергетика в тази компания,
като аналогични или подобни дейности с изграждането на тягови подстанции, SCADA система и изграждане на практически всички електрически системи в метрополитен София. Енергоремонт Холдинг участва в изграждането на втори метро диаметър от Софийското метро, като част от обединението Енергоремонт Монтажи ЕАД. Дейностите по отсечката Обеля, булевард Ломско шосе, пътен възел Надежда, включват изграждане на електрозахранването, вътрешните електроинсталации и осветление, автоматика и телемеханика, ОВ инсталации и климатизация, ВИК инсталации и тунелен водопровод на 4 метростанции. Доставено, монтирано и въведено в експлоатация бе оборудването на тягово-понизителните подстанции, чиято роля е да захранват влаковете, метростанциите и тунелните участъци. Друг подобен проект е изграждането на хидроенергийния комплект Цанков камък, в който Енергоремонт Холдинг имаше изключително важната роля да монтира практически цялото хидротехническо и електрическо оборудване. Проект е един от първите в Европа, по който беше използван механизма за търгуване на зелените източници от Киото и който беше един от базовите проекти на Европейската комисия за междугранично сътрудничество във връзка с серните двуокиси и въглеродните окиси между България и Австрия. Първо искам да кажа за Енергоремонт Холдинг. Аз ги познавам още от 80-те години на миналия век. Нали, тогава работех в Топлофикация София и общо взето тогава Енергоремонт Холдинг се славяха, бяха синоним за добро качество както на изпълнение, така и на срокове за всички ремонти и ново строителство. Така че това сътрудничество с тях продължи и в последствие в Националната електрическа компания. Те са едни от добрите фирми, които участват при ремонтите на ВЕЦ-овете, както на електрическата, така и на механичната част. Енергоремонт Холдинг бяха едни от подизпълнителите при строителството на хидровъзел Цанков камък, който е един, може би, най-големия язовир и ВЕЦ, строен през последните години. Самото строителство е с много добро качество, оценено е не само от наши, но и от външни експерти. Благодарение на дейностите по проекта Енергийна ефективност в обществени сгради, Транш 5, изпълнени от обединението Енерговод с главен изпълнител Енергоремонт Холдинг, много лечебни и здравни заведения, детски градини, училища и други различни по своята функция административни сгради в София и редица други градове в страната спестяват енергийни разходи, които са сериозно перо в бюджетите на учрежденията. Това е един от първите проекти в страната за енергийна ефективност, реализиран на национално ниво. Дейностите по конкретния проект стартират през 2013 година и включват изпълнение на енергийно ефективни мерки на обществени сгради в цялата страна, разделени на 4 лота. Типът сгради, включени в проекта, са 50 лечебни и здравни заведения, 46 учебни заведения, 51 детски градини, 16 административни сгради и 6 сгради с друга функционалност – читалища, домове на културата и други. Равносметката след приключване на проекта е намалено е енергопотреблението и свързаните с това вредни емисии на парниковите газове. Намалени са и разходите за поддръжка и експлоатация на сградите и системите. Всички дейности, изпълнени по договора за енергийна ефективност от екипите на Енергоремонт Холдинг, са осигурили цялостен топлинен комфорт и модернизация на сградите, целящ да гарантира осезаемо намаление на сметките за отопление и за електроенергия през зимните периоди. Енергоремонт е член на редица престижни обществени организации. Това е Българския съюз по заваряване, камерите на строителите в България,
Конфедерацията на работодателите и индустриалците в България и Българо-германската търговско-промишлена палата. Освен на територията на България, Енергоремонт Холдинг развива своята дейност в съседните страни на Балканския полуостров, някои страни на Африка и Близкият изток. Разполагаме със собствени производствени бази, разполагаме със собствен квалифициран персонал и сме една от малкото компании на пазара, които извършват определени проекти под ключ. Освен на материалната база, недвижимите активи, машините и съоръженията, с които Енергоремонт Холдинг разполага, 5 бази, разположени в големите енергийни обекти на България, десетки хиляди квадратни метри разгърната застроена площ, производствена, хиляди декари собствена материална база. Но това не би могло да работи без хората. В момента съставът на цялата наша група е приблизително 1000 души, от които повече от 250 висококвалифицирани инженери, заварчици, европейски инженери по контрол, специализирани монтажници. Кадрите са най-големия ни капитал. Усилията на менеджерите от Енергоремонт Холдинг за непрекъснато повишаване на квалификацията и мотивацията на кадрите в нашите дружества. Провеждат се периодично курсове за повишаване на тяхната квалификация в сертифицирани центрове на НАПО и увеличаване на възможностите за придобиване на по-големи професионални умения. Плановете, които се надяваме да изпълним в следващите години, са възможни за реализация единствено с хората. Ние системно полагаме усилия да привличаме млади кадри. Естественият ни основен източник на такива е Техническо университет София, с който Енергоремонт Холдинг има дългогодишна традиция. Сътрудничеството между Техническия университет София и Енергоремонт Холдинг е от около 20 години. В този период ние подготвихме около 50 души инженери, които започнаха своята трудова дейност в холдинга. Създаваме условия да провеждат своите стажове в Енергоремонт Холдинг и това продължава с сключване на дългосрочни договори след тяхното завършване. Подпомагаме фонд Свети Никола, подпомагаме ансамбъл Българе, музикално училище Любомир Пипков. Ние предоставяме изключително надежно качество съгласно стандартите на Европейския съюз и гарантираме за качественото изпълнение на произведената от нас продукция. Енергоремонт Холдинг АД и дъщерните му дружества са дългогодишни производители на енергетично оборудване, резервни части и металоконструкции, както за текущо поддържане и капитални ремонти, така и за реконструкции и рехабилитации на основно оборудване в енергетиката, ТЕЦ, ВЕЦ, АЕЦ, инженерната инфраструктура, промишленото строителство, минната и газово-нефтена промишленост. И продължаваме да се развиваме напред. Работата на Енергоремонт Холдинг остава извън погледа на повечето хора, но резултатът оказва влияние върху националната икономика и прави живота на всеки един от нас по-топъл, по-светъл и изпълнен с енергия.
Енергоремонт Холдинг. 50 години в услуга на българската енергетика.